Направете го със съдея. Ние сме част от нашия род. Ние сме много нещо. На времето пра-пра-дядови слизат от Балкана в Котел. И търсят долина. И се заселват, харесали дерева и вода, близо до Тунчата, защото имали много водопитъци там, да може да е близко, ем мера, ем вода. А обаче, понеже Тунчата близо и като имало проливни дъждове, се наводнявало и ставало Герем. Знаете на коя са така Герем? И Желва и Вод са кореняците ги нарекли родът Геренджи. И нашия пра-пра-дядо Куртин имал 12 деца. 6 сина и 6 дъщери. Имаме тук много откърни информации, но ще ви прочита колко са нали, по имена. Значи първия е дядо Пени. Имаме тук има дъщеря Яна, Руска, Дона, Курса и други дали имало, не знам. Това ми е информация. Има ли от него правилното дядо Пени? Сега, той ли е, ми го дава тук, дядо Люцкан. Има една баба Злата Люцканова, Елена, Михал, Бурки, дядо Панайот. Значи, той са явно неговите деца на дядо Люцкан. Може да има и пропуснати, но това е, нали, много имате някаква информацията е скъпа. Третия брат е дядо Тодор. Дядо Тодор е моя брат. Значи, той за него вече мога да кажа, има 6 сина и една дъщеря. И всички тези 6 сина имат по 4 деца. А дъщерята има само едно дете и починала млада. После дядо Димо. Имам тук Курти Димо Сливен и София има род, не знам сега. Това има. Има и в село има. И в Желева вода има сигурно. Следващия петия брат Коли. Има Борис Колев, Иван Колев, Желева е вода, това е съданите. Оттам Желещо. Има Курти Желещев, Стоян Желещев, Димитър Желещев, не знам тук дали има. Курти Желещев, допиша, че душа, не знам си е какви точно, ако има от тези, които съм учела така правници. Защото всички почти сме правници на нашите братите. А сестрите баба Жела, Губалята, Желева е водата и там приятела е. Втората е баба Рачка на Бачурните. Кушаря, пише Слина, ако може да стане жена. И има третата е баба Ходничка. Значи тук казават, купе въркал, кръзинната чарта на много места си подрените деца са там. Баба Рачка, Желева е вода, за мое зимница победа, Чардан, сигурно може би също така е там. И баба Зоя, която е оженена в Кабле. И заради баба Зоя, от нея род тук няма да трябва да знам, че не присъства. И нашия прав дядо Тодор е дошъл да се пресели. Тя била женена за един дядо Велко на Байра Швия. И дядо Тодор, понеже на Герема си е занаводнявал, решил да се направи на шуари на група на Байра. И той вече има 6 деца, както ви казах, нашия дето и кабелето на дядо Тодор. И това е кратко историята на нашия род. И още веднъж благодаря за уважението и по-често да се събираме, защото ведната година се събираме на разкопките на Наркабиле. И много години минахме там и малко понамаляваме, нали, на топа се раждат нови. И зато и искам следващия път да организират Желева и Вод си да отидем у Желева и Вода под Кабиленци.